Колко пари направих от Америка това лято? Това е един от любимите ми въпроси. Тази година от Америка се прибрах с... Истината е такава, че след цяло лято тичане и угаждане по претенциите на американците в двете американски заведения, към които работих като сервичор, като например донеси ми мляко, след това донеси ми захар, след това донеси ми яйцата, пържени, аз не ги исках варени. Спаски, какви са тия мравки в салатата? О, бе, Иване, това е ленено семи. Много и полезно за сърцето, трябва да идеш. И ленено семи. След моите 5-дневни 12-часови смени, след моите 2 почивни дни, които прекарвах на плажа, след всяка една матча с Strawberry Cold Foam от Starbucks, която пиех всеки божи ден, след единият ми ден в Ню Йорк, Мачаре, Мала църква, Говедар, или пък след 10-дневната ни почивка до Лас Вегас и до Хавай, или пък след моят най-нов телефон, с който ще се фукам в България. Не са хили, защото който се смее последен такова. Аз успешно се прибрах с скромната сума от $10 000, от които ще заделя, разбира се, малка част за бригадата до година. И с моят промокод Никола20 можеш точно сега и само сега да се възползваш от отстъпка в офисите на Cool Travel България.